Икономическата, социална и политическа криза в България е предизвикана от няколко безволеви, слаби и некомпетентни управления, каза в Монтана на среща с работодатели лидерът на Демократи за силна България Иван Костов. Три големи блоки има българската икономика и са основни спирачки за нейното развитие. Три много сериозни неща трябва да бъдат направени. Първата е нелоялната конкуренция, която стеснява и стопява пазара. Нелоялна конкуренция, която идва по три линии. Злоупотребите на монополите с покачващите се цени, идва от контрабандния внос, включително и на местни производства, зеленчукови храни и така нататък. Идва и по линията на сивата икономика. Сивата икономика, не плащайки данъци, заобикаляйки, укривайки, пестейки, ДДС и прочие, е много сериозен фактор на пазара. Тази нелоялна конкуренция стопява пазара от 2008 година непрекъснато насам. Цените само на монополите са повишили 2 пъти и 0,2, докато целият пазар останали е нараснал с 87%. Което означава, че те са изтеглили от пазара пари, на останалите са останали по-малко. Така че това не трябва въобще да се пренебрегва, защото това е отговора как се възстановява пазара. Пазара се възстановява от там. Последната информация от вчера е, че в България цената на течните горива е нараснала най-много след Кипър в Европа. Може да си представите, при този хал с 4,4% нараснала за 2012 година. Това, ако е така, няма как българските производители, изобщо и бизнеса да бъде конкурентен. Втората причина е злоупотребата с положение на местната и централна власт. И на политическата, и на административната, преди всичко на административната. И аз тук вчера давам един пример, защото днеска сутринта давам един пример с един собственик на зоомагазин, който трябва да попълни над 50 документа, плащайки такси, който поддържа 20 дневника и подлежи на контрол от 10 контролни институции, всяко от която може да влезе по всяко време и да го моби. И той завършва писмото си до мене сутринта, го погледна с думите: каквото и да правя, аз не мога да бъда редовен при този куп изисквания. Може да си представите, това е за един едноличен търговец, който продава някакви храни за изхранване на животинки или някакви дребни такива домашни питомци. Тази пречка е фундаментална. Ще ви разкажа съвсем кратко една история. Първата година, когато Бойко Борисов, ние се опитвахме, така имахме иллюзии, че ще му помагаме, разработихме в 4 направления реформите. Подробно. Оставям трите, само една, усвояването на европейските фондове, да знаете какво се случи. Понеже беше много зле усвояването на еврофондовете, ние предложихме институционална, законова, подзаконова, организационна реформа, по-скоро не реформа, а изграждане на органи, плюс дигитализация, плюс включване в процеса на усвояването на еврофондовете на банките по определени процедури. Поканихме най-известната консултантска фирма в Европа. Бойко Борисов ги срещна 2 пъти, изслуша ги, обеща, че ще помогне, не свърши абсолютно нищо. От всичките неща възприе само назначаването и назначи министър по еврофондовете Габровски Ахмед. Това направи. И запомни едно изречение, че тъй като няма капацитет за усвояване на европейските пари, трябва да ги харчи за огромни инфраструктурни проекти. И това направи. Всъщност това беше цялата политика. Заради това имат по-високо усвояване. Здравейте, господин кмете. Басирах се, че ще дойдете. И Радостина ме покани специално. Да, ти не си посмял да откажеш. Здравейте, успех. Високо механизираната техника не създава работни места. Това е големия проблем на инфраструктурните проекти. Тоест, едно работно място, задвижвано с европейски пари, изисква огромни пари, за да взима един механизъм, там човек на машините, които работи, някаква заплата.
Този начин на усвояване обаче лишава частния бизнес, малкия, особено семейния, го лишава от европейската подкрепа. Това е изключително негативно. Защо се случи? Защо се случи? Да знаете причината. Причината е, че Министерството на икономиката, туризма и енергетиката категорично отказа да въведе тази система. Защото ако беше въвело, щеше тези проекти да бъдат представени от банки, щяха да бъдат оценявани обективно по определени критерии с помощта на компютър, щеше да се наблюдава всяко работно място на човек, който управлява или приема документи за усвояване на европейски фондове и щяха да бъдат всичките осветени. Те това нещо не пожелаха в никакъв случай, противопоставиха се остро и го минираха и не достигна воля и желание да бъде направено. Така че съпротивата на администрацията, особено на централната и местната по отношение на тези въпроси, се превръща в голяма спирачка. Втората група проблеми там е изключително тежките условия, които се задават от Кодекса на труда. Вероятно познавате тази материя, ако сте работодатели с повече заети, вие знаете колко са нормативите, колко е сложно. И парадоксът е в следното, че от 366 000 фирми в България на момента регистрирани, половината имат по един заед. Тоест цялата тая документация, всички тия безопасности и така нататък, всичко това се отнася за този човека, който е собственик, той трябва да си ги разписва сам, че е бил инструктиран и какво ли не, че още е попълвал, нали? Такъв кодекс, той е от 1962 година, е истинска препятствие за либерализацията на пазара. Значи, от тази гледна точка, премахването на тези препятствия ще дадат възможност за много по-гъвкава заетост, по-инициативните, по-енергичните да работят на две места, по-часово. Изобщо ще бъде много по-лесно да се намира и временно работна сила и изобщо да се върви по този път. Тези две неща са особено важни. И третото, ние считаме, че държавата трябва да остави през данъчни облекчения част от парите на най-дребните производители. На тези, които са еднолични търговци, да им се намали данъка от 15 на 10%, който е данъка върху печалбата, защото тези хора, за разлика от обикновените фирми, влизат във фирмата с цялото си имущество. И практически доходите, които получават, са им доходи като работна заплата, като физически лица. А се облагат с 15%, ако не са си ги записали като работна заплата. Това ще остави около 170 милиона лева в тях, а другото е да бъдат върнато облагането им с патентен данък. Защото повечето от промените, които настъпиха след 2001 година, беше принудата за регистрация по данък добавена стойност и регистрация като обикновени данъкоплатци на всички. Приложението на патентния данък много се намали и оттам всички влязаха в регистрация за данък добавена стойност. Между другото, направено и частично, за да реши проблемите на Националната агенция за приходите. Последно, понеже те взимат малко пари и са някъде в границите на минималното заплащане. Сега тук с един кмет говорихме онзи ден, вчера. Той каза, че заетите при него в администрацията са около минималната работна заплата и малко над нея. Най-лесният начин да се остави част от тези пари при хората е да има необлагаем минимум. Тоест, на нивото на минималната работна заплата да не се облагат с 10%, както е данъка върху доходите на физическите лица, а да започне от нулева скала и вече нагоре да се доближава до 10%. Това са три стъпки в първата стъпка, която ние наричаме доходи и които са от най-съществено значение за икономиката. И последно за вашия регион. Няколко думи. Удивително е как може
да не се намира решение в регион, който има всички предпоставки да произвежда значителни количества стоки, особено ако говорим за семейния бизнес. Значи, кои са малките форми на бизнес? Те са животновъдство, което е преди всичко семейно, отглеждане на технически култури, често овощарство или градинарство. Това е за региона, който е известен с богатата си земя. Създаването на препитание за едно семейство е смешно малко пари, ако говорим през земеделието. Смешно. 100 овце са напълно достатъчни да издържат едно семейство и да си образоват децата. 100 овце с инвестицията за тях е някъде около 40 000 лева. 40 000 лева се дават практически 2 работни места за един мъж и за една жена. И аз се радвам, че някои, включително мои колеги депутати, започнаха да правят стада, да гледат добитък, защото освен друго се получава и европейска субсидия, нали знаете, на животно. Просто каквото и друго да се затвори, се получава субсидия, но от този тип неща, такъв малък семейен бизнес има много голямо пространство. И основната причина да не стигат парите до тези хора, до малките форми за производство, е липсата на този потенциал на администрацията да управлява голям брой проекти. Защото от тия 40 000 лева давам само за пример пак това стадо от 100 овце, от тия 40 000 лева на практика Европейски съюз дава половина. Дава 20 000. За 20 000 ли живее в неботия? 20 000 лева практически ефективни създават 2 работни места и издържат едно семейство. Голямата инвестиция при наличието, разбира се, на останалите природни и други ресурси, които тук ги има в изобилие. Тоест региона не е в капан на бедност и може да излезе от този капан. Никак не е сложно това нещо да стане. Въпросът е да има добро управление в страната. Тази икономическа и социална криза и политическа е предизвикана от няколко много слаби, безволеви, нерешителни и некомпетентни управления. Това е нашия анализ. А иначе решенията са далеч по-прости, отколкото през 96-7 или през 91 година. Водачът на листата на Демократи за силна България за 12-ти многомандатен избирателен район Росица Рачева посочи аспектите за изход от кризата. Случва това объркване. Двата основни аспекта на това нещата да се оправят, да излезем от тази криза, и социална, и икономическа, и политическа. Единият аспект е инициативата, която идва от хората. Си мисля, че във всеки район, както и в областта Монтана, както се вижда, има хора, които са инициативни. Другата страна на решаването на въпроса е държавата и в частност управляващите да създадат условия за това бизнесът да може и особено малки и среден бизнес да бъде това, което би трябвало да бъде гръбнака на икономиката.